точки за Черно море. Това, разбира се, преди да се изиграят предходните двубои. След спечелената точка от Ботев срещу Славия, пък канарчетата по-настоящем са четвърти. Черно море обаче, ако спечели, ще може да изпревари и Ботев, и Славия в временното класиране, къде намираме Берое на шестата позиция с Старозагорци с 21 точки до този момент от кампанията. В превъзходна поредица без загуба се намират моряците. От 11 септември насам тима на Илян Илиев е непобеден. В този период бяха постигнати 5 равенства и 3 победи. Всичко това в шампионата, разбира се, изключвайки турнира за Купата на България. Отбора с най-много равенства в елита на българския футбол е този на Черно море. Берое пък от другата страна, както ви споменах, в последния кръг завърши наравно един на един с Пирин. Преди това пък преди паузата знаци, които бяха с травми, в днешния следобед са на разположение. Сега възможност за Черно море и спасяване на Геннадий Ганев. Павло Гарсия е човек, който стигна до топката и опита технично да я прекара над Геннадий Ганев. Налява подаването от Пабло Гарсия. Възможност за Черно море. Сердюк с прекрасно изпълнение, но и чудесна намеса от Геннадий Ганев. След това пък е маркиран фаул в атака от футболист на моряците. Пабло Гарсия беше това. Той извърши нарушението срещу Омар Сако. Още веднъж действията на Черно море. Страхотна работа от Леандро Андраде по левия фланг за пореден път и наистина брилянтно центриране, буквално сложи топката на крака на Евгений Сердюк. Много хубав беше и завършващи удар от украинеца. Комплименти обаче и за работата на Геннадий Ганев. Успя стража на Берое да проследи ситуацията и да реагира по възможно най-добрия начин. След това пък видяхме изблъсъка между Пабло Гарсия и Омар Сако, заради който беше маркирано нарушение. Поне и следващия сезон. Меко подаване към далечната града и още едно спасяване на Геннадий Ганев след изстрела с глава на Даниел Димов. Нещо подобно видяхме и в предходния двубой на моряците в Пловдив. Отново меко подаване е атакувано от Даниел Димов след изпълнение на ъглов удар. Сигурно много ценен капитан на варници в тези ситуации при статичните положения. Центриране към Джонатан Перейра. Той може да завършва. Неточно изпълнение от бразилеца. Много чиста ситуация за Берое. Може би една от малкото такива пред Старозагорци. Много хубаво подаване получи Джонатан Перейра и беше абсолютно необезпокояван, за да завърши по начин, по който би следвало да е с поне точен удар. Александър Василев към Джонатан Перейра. Пас от левия краен бранител към десния краен бранител, завършил с неточно изпълнение и по този начин Берое се остава без точен удар. Цветомир Панов няма да може да продължи участие в дервните скамейки. Припомня ви, че Петър Колев направи две промени на полувремето. Виктор Попов, пас по земя от Виктор Попов. Леандро Андраде стреля 1 на 0 за Черно море. В 74-та минута с четвъртия си точен изстрел през днешната вечер. Черно море стига до минимален за момента аванс на Берое. Леандро Андраде е точен. Много добро позициониране от португалеца в наказателното поле. Хубаво беше и подаването към Леандро Андраде, за да може Черно море да излезе напред в резултата. Второ попадение за португалеца през настоящата кампания. Той се разписа в края на август при победата с 3 на 2 на ЦСКА 1948. Прави го и сега Леандро Андраде. Още веднъж откъде започна нападението, Велислав Василев беше много настоятелен, за да остане топката в притежание на моряците. След това брилянтен поглед от Виктор Попов, който предпочете не просто да центрира към наказателното поле, а да погледне още веднъж и да види отличната позиция на Леандро Андраде. Топката беше сложена буквално на крака на Леандро Андраде, който с достатъчно сила и техника успя да преодолее Геннадий Ганев. Три пъти стража на Берое разочарова футболистите на Черно море. В крайна сметка обаче по-настоятелните действия на моряците дадоха резултат в 74-та минута. Дълго подаване към Евгений Сердюк. Той стига до топката преди Омар Сако. Сердюк си поведе. Омар Сако обаче
достатъчно добре позициониран, успя да противодейства на украинеца по начин, по който дори да не се стигне и до ъглов удар, Джунейд Али съвсем след малко пък ще се появи в игра за Берое. Дълъг пас от Дробаров, тук обаче прозвучава и последния съдийски сигнал на Валентин Железов. Черноморе стига до минимален успех с 1-0 над Берое. Попадение на Леандро Андраде в 74-та минута.